Казвам се Спас Иванов Калоянов. На 21 години съм от село Първенец. Занимавам се от 5 години с бойни спортове. Започнах с кикбокс. И с течение на времето се прехвърлих към олимпийския спорт, към бокса. Повече тръпка и повече истина има там. Тренирам дворазово всеки ден. Сутрин и вечер. Сутрин от 10 часа, вечер от 5 часа. И в момента се подготвяме за голям международен турнир Странджа. Работим, останаха 6 дни. Идва страстта към този вид бойно изкуство? Ами страстта идва от малък. Малък исках да се занимавам с бойни спортове. Както казах, започнах с кикбокс. И с течение на времето намерих правилния човек да се обърна към бокса. Да се занимавам по-професионално и стигна по-надалече. И това е малък. Малък е желание да се занимавам с бокс като цяло. Не разкажеш ли повече за твоите победи до сега? Ами, преди около 2 месеца участвах на състезания на републиканско първенство Купа България бокс в Плевен. Имах прекъсване, това ми беше първото състезание по бокс. Преди това съм се занимавал с кикбокс, там имах успехи републикански. Но за бокса това ми беше първото състезание, дебют при мъжете, 81 кг. Направих 4 победи срещу добри състезатели, доказани. 4 победи с съдийско единодушие, 3-0 съдийски гласа. И имах покана да участвам на турнир Странджа. Как съчетаваш ученето и тренировки? Ами, изпуснах 1-2 години с учението, сега ще го наваксаме. За сега само тренирам дворазово, наблягам повече на спорта. И от тази година ще запиша да уча физкултура и тренер по бокс. И за сега само тренираме. Разкажеш ли повече за боксов клуб Първенец? Ами боксов клуб Първенец преди 4 години и половина, 5 някъде. Се запознахме с този човек тук до мен. И двамата лека по лека почнахме да работим върху залата. Залата нямаше ремонт, беше в отчаиващи условия. Но пак работихме, събрахме си деца, лека по лека. Той е всяка сутрин, всяка вечер в залата, помага за развитието на спорта. Общината ни направи ремонт на залата и лека по лека събрахме деца, направихме, лицензирахме си клуба и си участваме и си печелим състезания. При какви условия тренирате? В момента условията са перфектни, общината помага за тях и най-важното, че този човек се грижи за залата и помага на малките деца за развитието на спорта и на нас големите. Не разкажеш ли повече за турнира в Странджа? Какво предстои и как се подготвиш? Подготвям се дворазово, усилени тренировки сутрин и вечер. Турнира, това ще ми е първото участие на международен турнир, 67 международен турнир Странджа. Надявам се да се представя добре, да направя хубави здрави мачове. Турнира ще е силен, ще участват руснаци, украинци, истински боксери ще участват. И надяваме се, подготвили сме се, ако имаме късмет, да стигнем до края. Как смяташ да се развиваш като спортист? Какви планове имаш? Какви цели? Всичко зависи от състезанията, как се представя на състезанията. В момента има след този турнир друг турнир, който ще е квота за Олимпиада. Ако се представя добре на този турнир, може да имам покана. Всичко зависи от нас. Трябва да натискаме здраво в залата, за да може да има успехи на ринга. Какво прави държавата за вас, спортистите? В момента аз съм отскоро в националния отбор. Още не мога да кажа, не мога да коментирам точно. Ако няма кой да помага, страничен човек, родител или някой спонсор, е трудно много. Мисля, че не. Специално за мен не е достатъчно. Ако нямаш кой да ти помага така отстрани, загиваш. Имаш ли кумир в бокса? Някой, на който подражаваш? Някой, към който искаш да бъдеш? Имам, да. Имам няколко боксери, които ми харесват, искам да бъда тяхния стил. Но прекалено съм малък още. На 20 години съм, имам време да се развия, да стана като тях. Ако имам късмета и Божията помощ,
Ще стигнем. Кой е най-добрият боксер в България? В коя категория? Като цяло. Като цяло най-добрият боксер, легендата е Серафим Тодоров. Той вече не е действащ боксер, но бивш боксер. Какво ще си пожелаеш? Пожелавам си един добър жребий на турнир Странджа, с един добър финал и ако мога да взема квота за Олимпиада тази година. Казвам си Петър Кренчев, председател съм на бокс клуб Първенец, сел Първенец. Разкажете ли повече за клуба? Ние клуба го създадахме преди 3 години. Инициатора е Спас Калоянов, дойде в къщи и ме помоли, нали, да го тренирам, бок занимава с бойни спортове. Заведи ме в залата и така ми мина през главата и тази идея да направим бокс клуб Първенец. Имаше много деца, нямаше никакъв спорт в селото и така. И сега сме, може би, най-добрата детско-юношеска школа в тук в Пловдив региона. Имаме 4 републикански шампиони. Какви са условията в залата? Условията бяха трагични. Общината направи ремонт, сега е перфектно. Може би най-топлата, най-хубавата зала в момента тук в Пловдивския регион. Какви са очакванията ви от турнира Странджа? Ами, дай Боже, един хубав жребий и един хубав финал. Но това, което направи Спас до тук е, той даже влезе в историята. Направи дебют при мъже и стана шампион на България. След като победи много добри състезатели, бивши наци, победи боксер от Левски, ЦСКА, не сега на финала, младежки шампион. Искам да кажа, нали, че моите всички състезатели са призьори от шампионата на България. Всички взеха медали, 4 републикански шампиона, 2 вице-шампиона и 2 бронзови медалисти. Това е нещо уникално. И всеки, който разбира от бокс, мисля, че знае, че Първенец е растат бъдещи легенди. И това е моят стимул за работа.